6 last night. I don't see any way not to daddy. The 10-10 will be on the easy to an hour. Those of you who missed 9:45 last week, see you again this Friday. До края някакси нещата у нас, въпреки комунистическия режим тогава, някакси доста се промениха, почна да лъха така един по-свеж вятър. И колкото и да е странно, този свеж вятър идваше от Северо-Исток, т.е. от Русия, от бившия Съветски съюз. Тогава на власт дойде Горбачов. И започна така наречената перестройка. Това се отрази много добре на рок-музиката у нас. Тъй като преди това беше доста трудно въобще да съществува и малко бяхме тези, които оцеляхме с много упоритост и най-вече заради публиката, която ни обичаше и ни подкрепаше. Това означаваше тогава и големи приходи за концертна дирекция от нашите концерти. Така че те се примиряваха с някои неща, това че свириме рок, и че хората по нашите концерти седат прави, а не седнали, заковани за местата си с пирон. И изведнъж средата на 80-те се отпушиха нещата много яко. Появиха се страшно много нови групи, като Контрол, Ахат, Ера, Конкурент, Атлас, Кале, Ревю, не, Ревю малко по-късно, и много други. Въобще Милена като певица и някакси нещата добиха един много, как да кажа, много свеж характер. Защото това бяха явно второто поколение групи, но качествени групи, интересни и със своя концепция, със собствен репертуар, по-голямата част от тях, което беше един недостатък на някои от групите от преди това, че общото повече правиха кавери, отколкото собствени песни. И това беше много освежително. Тогава се видя, че освен в същите години, 80-те, по-скоро втората им половина, се видя, че освен тези групи, които бяхме успяли по някакъв начин да пробием, с много строга цензура, разбира се, която първо се простираше върху всичко, въобще не може да се мисли за хард звучене, за истински рок, така трябваше нещата да бъдат малко по-мелодични. После, в началото на 80-те, така средата на 70-те, дори още, можеше вече малко повече, да се казва, стилово разнообразие в тази музика и да се доближи повече до световната тенденция, но в текста остана цензурата направо непоклатима. И 80-те години, пак казвам след средата, изведнъж като не изкочиха тези групи, се видя колко още много потенциал има и от андърграунда, как не излезаха едни, които на всичко отгоре бяха страшно актуални, не само като музика, която вече беше съвсем така както трябва и каквито бяха и световните тенденции, а и според и текстовете. Текстовете станаха съвсем различни. Това беше много освежаващо и наистина може да се нарече, че беше нещо като ренесанс във второто поколение на тези групи. Беше вече... показваше, че не е изгубена надеждата, напротив, съществува и в тази музика има доста бъдеще. Млада кръв, млада кръв,
стената с глава. Минаваше лятото, идваше лятото. Бях луд и виках нощта. Млада кръв, морето се пееше. Ренесанса, някъде в времето и в пространството обикновено се събират едни такива, дали са композитори немски на куп, или са поети, или са някакви такива творци, но те обикновено винаги се събират. Тогава 80-те години София и Созопол бяха такова место. Созопол е едно култово, супер култово място, където на времето се събираха такива хора, които не влизат в никакви граници, хора, които мразехме да бъдем моделирани по някакъв начин. Хора, които някакси имат своята душевна свобода и наистина не робуват на никакви клишета, не робуват на това какво искат да бъдат и да копират 100 на 100, само да бъдат нещо, за което са си мечтали. Созопол беше град на свободните мечти, на свободните души. Созопол беше една малка София по това време, говоря за есените. Ранните есенни дни на тези години ние винаги ходихме с китари, с хармоники, с банджо. Правихме огромни, огромни сбирки в центъра. Дори имам спомен, че веднъж шефа на Полония дойде и ни помоли да прекратим нашите изпълнения на шапка или на куфър, беше шапките бяха малко. Малко пространство за парите, които ни подхвърляха там хората, защото главният концерт на Аполонята не можеше да се проведе, защото нямаше хора. До там се бяхме докарали там. Но това пак е, просто хората имаха нужда от нещо, от underground, имаха нужда от нещо, което не е благословено от партията и комсомол. Хубаво. Тези спомням, когато се опитваха да ни арестуват на една от първите полони. И професор Димов дойде тогава и каза: о, не, каза, тия са мои момчета. И повече никой не ме закачи. При положение, че едно от милиционерчета беше приятел от детинство, защото аз в уния години бях созополски гражданин. От, между другото, от 88-ма не ходя там с удоволствие, защото града вече не е същия. Особено при положение, че аз много добре знам къде точно излизат каналите в централния плаж, Златна рибка и така нататък. Мисля, такива гадни подробности, да не искам да ги споменавам, но всеки може да ги види в Google. Имаше тръпка в началото, защото можеха да дойдат да ни приберат. След това спряха да идват да ни прибират. И тая тръпка изчезна, ама факта, че пък ще закачиш някой, който да ти хвърли някой лев. И в куфара на банджото ги събирахме, доколкото се спомням на Пепи. Беше голям кеф. А, сещам се. Свилихме. Ма така с шапка на... в градинката там, пред църквата. И ама правихме страхотни купони. Един полицай ми пусна 20 лева в шапката. Милиционер, извинявам се. Това беше брутална цифра, защото ние за 20 лева можехме да изпим ужасни смески, които тогава бяха популярни в Пъци бар ли беше там. Созопол е нещо, което за съжаление никога няма да мога да разкажа на децата си и на всички мои приятели по-млади, които не си спомнят това време. Созопол беше приказка, тази дума ми е много така, не я обичам. Созопол беше и фантазия, някаква мечта, не...
нещо велико. Нещо велико, което можеше да се... Което наистина ние няколкото... Така десетки малко хора, предимно софиянци, които ходихме всяка година, можахме да усетиме и да дишаме с пълни гърди, аз поне надявам се. И за съжаление това е, че никога не мога да го преразкажа, това усещане за този свобод. Синьото кафе беше едно култово място за мене. Имахме такъв навик с моите колеги тогава от конкурент. Всеки ден да посещаваме Синьото кафе и ако не го посетяхме, бяхме като болни. Това е едно място, където се срещахме с адски много музиканти тогава, с фенове, с журналисти, с хора свързани с този бизнес. Обменяхме информация, кой къде свири, къде може да свири, къде ще се прави фестивал. Говорихме си за купони до вечера, кой ще направи купон, къде ще отидеме. И сега така като минавам на това място, където вече спирка на метрото, винаги изпитвам някаква носталгия, защото отдавна го няма. Беше много хубаво време, защото всички музиканти ходеха тогава да се срещат по обяд. И този обяд продължаваше до 3-4 часа обикновено. И в сладки приказки минаваше така почти целият ден. Като някой, ако имаше нужда от някой музикант, някой продуцент или менажер тогава, или просто имаше нужда да ги прати на някакъв концерт, отиваше на Синьото кафе, избираше се ти, тръгвате на турне. И така, общо взето се случваха нещата. Приятни мигове, много полезни са срещите между музикантите и общуването. И това беше едно от местата, където може би музикантите се чувстваха най-добре заедно. Синьото кафе беше много култово място. Това беше като някакъв такъв дневен офис на безгрижните музиканти. Общо взето на Синьото качели се събираха повече такива апокрифни музиканти и андерграунд музиканти, отколкото тогавашните звезди. Имам такива наблюдения, че, например, там излизаха, освен тон, режисьорите от радиото, които отиваха да си направят обедната почивка. Всички други бяхме тогавашния андерграунд. Всички там се родиха, от тези, които бяха андерграунд, така наречени. Там се родиха, там се групираха. Медиен център на това, какво се случва като музика в България. Защото там отиваш и научаваш всичко, всеки какво е правил, какво ще направи и след това ставаш. А Синьото кафе се появи като място, където се събираха всички от андърграунда, плюс и други фигури, които преди бяха в ефира постоянно, но вече не бяха толкова популярни, почнаха и те да идват. И за мен Синьото кафе беше някакъв постфактум след андърграунда, който се появи в края на 80-те години. Синьото кафе почна така да действа 89-та, 90-та, 91-та, в тия години си спомням, че беше. И Синьото кафе роди един голям концерт, точно там се проведе концерта, който беше концерт, протест на всички underground групи срещу цензурата в националното радио. Синьото вече си беше съвсем музиканско сборище, където се уреждаха участия, клюки се разказваха, кой къде се напил, кой какво е трябвало да вземе, ама не е взел. Синьото са много приятни спомения. Кой къде какво купони. Имаше някаква координация между музикантите. И бяхме млади, 20 различни.
Ми, едно от първите места, на които почнаха да събират някакви хора, такива по-интересни. Преди това имаше Кристал, например, ако може да го сравняваме с това, че са ходили музиканти. Преди това музикантите ходеха на Кристал, почнаха да ходят на синьото, но паралелно с това събираха и хора други, като нас, например, защото ние бяхме музиканти, но не ходехме там като музиканти, а по-скоро като хора от улицата. И на синьото кафе силата му беше точно в това, че там се събираха не само музиканти или пък не само такива хора от улицата. Тогава имаше така панкари, хипари, хеви метали, какви ли не, но такива, така наречените от комсомола неформали. Там се събираха всякакви такива хора от улицата за по-кратко и също така и музиканти. Това доведе до там, че стана така едно хубаво место. Там са свързани едни от най-щастливите ми мигове през живота. Там се събираха всички мои приятели, познати и хора, които наистина бяха заредени с положителна емоция. Музикантите му викаха на синьото кафе офиса, защото там се извършваха всичките сделки, т.е. като кажа сделки, нали, нека да не се взема това нещо на сериозно, всичките концерти, които идваха от синьото кафе. Там ходеха хора, които се занимаваха с изкуство, с менеджмент на изкуството, т.е. правиха първи стъпки в това нещо. И там се обменяха контакти, там можеше да намериш представител на всяка една група от тези години. И ако ти трябваше група, с която да направите съвместно в турне, 100 на 100, тогава естествено нямаше GSM, и 100 на 100 отиваш на синьото кафе и намираш човека. Имаше много стойностни поети, няма да изреждам конкретни имена, обаче всички присъстваха там и там ставаше обмена, т.е. ако напишеш някаква песен или някаква музика и ти трябва текст за тази песен, се знаеше при кой се отива, т.е. при хора, които наистина радваха. Хайде да споменем един от поетите, Воля Николаев ходеше там, Сашо Петров ходеше там, Митко Воев ходеше там. Също така, самия енергиен център на синьото кафе беше много положителен и хората наистина се зареждаха там с емоция, която се отрази после в творчеството им. Един кръстопът, на който се събираха всички, които по това време милееха за някаква музика. Едните я правеха, другите искаха да я правят, трети я събирахме да я представяме по някакъв начин, четвърти бяха просто фенове, пък сигурно имаше и някакви други наоколо, които нищо от това, което изброявам, и много повече. Беше мястото, където поне в музикално отношение се ковеше новата музика на онова време. Да, не в буквалния смисъл. Там се идваха с новите парчета, търсеше се барабани, с разменека се чинели, ритъм си правеше статиите, аз си правех предаването. Нещо, което го няма сега. Сто киснахме там, не знам, то беше едно отвратително място, но начинът да видиш приятели музиканти беше само тоя. Синото кафе не е раждало групи. Групите си родиха синото кафе. Родиха се тези банди, които ние само наричаме второто поколение на българския рок и за което аз категорично твърдя, че са именно групите създали онези песни, които обърнаха мисленето на българина много повече от всички български политици, взети заедно и напъхани в чувал. Почвам по азбучен ред, значи Ахат, Аналгин. Така. Говоря за Атила, Аналгин ги имаше преди Ахат. Бедствен район, Хотба, Атлас клас. Ето. Така, нова генерация, да. А Орион, Оказион, да. Какво друго епизод. Е, така, епизод. Тротил. В Атила. Да, в Твърди. Тестамент. Е, така, да. Субдибула. Субдибула. В Бургас. Да. Дага. Ревю в вариантите. Милена с ревю. Трио Милена, да, и така нататък. Контрол ги казахме. Дори още когато се зараждало, когато се почваше на синото кафе, те не знаеха, че са Контрол. Първото им име
проект беше The Big Red Machine. След това станаха Control и излязаха официално на Control. Холера, холера, холера. Така. Малко по-късно, но тогава имаше също забележителен трек. Начин всеки е блъскал стената с глава, след като не сме били пускани по радиото, да продължаваме да се занимаваме с това да правим музика, да се опитваме да записваме някакви неща. Това си е вид блъскане на главата в стената, защото така повечето нормални хора, не нормални бих казал, повечето слаби хора след няколко опита се отказват, като видят, че няма смисъл. Смисъл е в това все пак, като свириш в даден момент, да могат да те видят повече хора, да запишеш нещо и така, но така да е, нямам спомени някой да се отказвал от това, че не са го пускали по радиото или че не са го давали по телевизията. Ние с Милен редовно не викаха да се снимаме за някакви забавни програми, дали ще е новогодишна или каквато ще е там. Снимаха ни и след това не ни пускаха. Нито един път не ни пуснах. Много пъти ни снимаха, може би така, през тия години, докато бяхме ревю, сигурно имахме така и 10-на 15-20 снимания за такива забавни най-различни програми, които бяха много интересни, защото те не бяха само в София, имаше в Пловдив, Варна, къде ли не такива концерти, на които ние ходихме с така с голямо желание. Спомням си с Киро, даже и текстове измислихме по повод тия събития. И на които така или иначе никога не ни пуснаха и в последствие, за съжаление, се оказа, че и в телевизията не се пазят никакви видеа от нашите участия. В смисъл, те не са били даже и архивирани, за съжаление. И направихме парчетата, много готини, много такива, за това време бяха супер. И следващия момент в радиото ги резнаха. Едното мина. Странното беше по това време, че авторите са едни, а се води на такива хора, които работят в радиото, само и само да минат парчетата и да се водят там и да ги въртат. Но комисията, която тогава казваше това може, това не може, двете ги отсвириха, само едното го пуснаха и го пуснаха 2-3 пъти по радиото и пак го смотаха в някакъв шкаф там. Тогава повечето музика се пишеше от известни композитори, текстописци, дори съм чувал за известни групи, не е нужно да спомена имена, които са се съгласявали просто да им се пише музика от чужди хора, които са ги лансирали по телевизия и радио. Докато при нас всеки си пишеше текст, музика, това, което го вълнува. За групата си и за стила. Точно така. Мога да дам съвсем истински пример, че когато ние започнахме да записваме първата си плоча дългосвиряща, която беше една страна на конкурента на Нера, нашите текстове, ние имахме 6 парчета да запишеме, ни беше казано, че не, това няма да са текстовете, ще ги напише известен български текстописец. Не искам да казвам имена, не искам да казвам хора, за да не ги обиждам, но такива неща ни бяха написани, че ние като ги видяхме, просто онемяхме. Тоест това нямаше нищо общо с нашата музика. Нещо като пришито. И на своя глава използвахме един ден, студията си бяха платили тогава от Консумола, си записахме нашите текстове. И когато дойде време за смесване, имаше едно колебание да ни махнат въобще от почвата, поне сме проявили такова своеволие и сме изпяли нашите текстове. Но те си бяха написани от нас за нашите проблеми, за нашата музика. Все едно само е да ме накара някой да напише на някакъв супер непознат човек нещо, което то няма да се получи. Аз не знам на този човек проблемите, мислите, но пък тогава бяха и такива времена. Аз мога да кажа за нас, за клас Бариерите, защото си спомням, че носих на комисията в радиото първите ни песни и те ме изритаха оттам и казаха, какви са тези глупости, които носиш бе ти, нали? И аз викам ми добре, щом за глупости няма да ги носим, но ние продължихме да си правим песни. Спомням си много добре периода, в който
първата ни песен «Река си ти» влезе в радиото, а останалите групи още не бяха успели да пробият с някаква песен. И беше един период около половин година или година, в която тогава мисля, че беше най-голямото блъскане. Имаше си блъскане в стената. Това въпрос е всъщност, за да го отговоря, за да го чуят някои хора, които не са живели тогава. Имаше цензури и беше майката си трак. Всъщност аз с 88 година на 8 март, когато напуснах банда Цецлас, което някой път съжалявам, някой път не, всъщност се напуснах заради страшната цензура. Аз съм артист по душа и обичам, като правя нещо, хората да ми харесват. Нито едно мое парче не беше влязло в радиото. Аз до тогава бях написал текстовете на сигурно на 5-6, на 10 на парчета на глас, които си бяха изцяло наши. Те си бяха авторски, ние сме ги писали всичките по това време. Да, песен като е Семесен, примерно. Да, тя стана хит 4 години след като напуснах бандата. Това е пълен майтап. Това е, може би, най-хубавия текст, доста по-зрял от това, с което съм започнал да запиша. Но аз никога не съм смятал себе си за поет, аз смятах себе си за част от рок-банда. Далече след времето, което е написано, аз съм писал текст по 86-та, ако се не лъжа. А като парче, почваме да го правим, знам, голяма каша ми е в главата, 87-ма да речем и 88-ма аз вече бях на пътна банда. Никак не беше трудно по това време, то беше невъзможно. Просто с това се грижиха едни страхотни комисии. Когато студията в България се разшириха до огромната цифра от 3, тогава те измислиха, че не можеш да отидеш да записваш, ако нямаш категория. Тези комисии бяха жесток бич за нас и за всички останали групи от това поколение. Комисията по текстовете в никакъв случай не допускаше текст, който не е миропомазан и подпечатан от тях. Затова ние прибягвахме до тези хитринки да взимаме стихове от стихосбирки, които след като са отпечатани, значи са директно са минали първата стъпка на комисията. И това са ми спомените за комисията. Те бяха изградили една стена. А Любето си пееше «Всички сме в затвора», като записвахме там първия албум. Кога е било? Октомври, септември, октомври, 88. Тогава записахме първите 6 песни и излезахме на половинка с нова генерация. Половин страна. Кирчуни беше продуцент, така че той Кирчу, много разчиташе. Да, да, той беше продуцент. Първо усети, че има нещо в групата, така интересно. За синото кафе обаче, там се водеха дори чужденци, ако си спомняш. Там заведаха и Джон Бил, освен официалните му срещи, да. Сам на там. Там идваха всички музикални редактори. Значи не напразно, връщам се просто малко на синото кафе. Де си клюката се роди на синото кафе? Да, точно така. Значи там идваха музикалните редактори и в някаква официална своя същност. Там в същото време ето затворихме цикъла, като направихме този рок-концерт, митинг, рок против цензурата, точно това му беше името. Когато всички групи изпълниха по една песен и то беше само на 20 метра от централния вход на БНР и комисията наистина падна. Спомням си един единствен път, когато се стреснах, беше в Русе и бяхме почнали да правим пробите, там саундчек да си правим и колко Ваклев беше на пулта, нали така, и трябваше нещо да се тества с такой, си бях купил едни кебабчета, си спомням, един с една количка, ей такива кебабчета огромни, с един пувкър бял хляб. И две ченгета се появиха от някъде, две милиционерчети тръгнаха към нас. И аз не знам защо реших, че по някаква причина е възможно да ни арестуват. И започнах бързо да си изям кебабчета, за да да не станат зяни, да не ме приберат гладен. И си спомням, че колко нали ми маха така да свира на хармоника. И аз му викам, не защото аз съм рапа. Аз е така мохам и те ме фърчат трохи от, аз бързам да ги изямам, викам не. И му правя само така с нали да се обърне с очи назад. А уния
момченцата, двете милиционерчета, седнаха отзад на някаква пейка и почнаха да ни гледат, да се кефат на глупости. Първото ни участие беше с 6 песни, толкова песни имахме, така че Люси Дуков тогава в университета и каже, тук таралеш в гащите съм се сложил, както и да вика, ще ги пусна да свира. И ние свирихме общо взето само пред колегите, те бяха всичките музиканти в яйцето. И това и свирихме си 6 песни и избягахме. Това ни беше първото участие. Ама явно е направило голямо впечатление. Беше направило впечатление, защото съм бахнал. Още вечерта... Дегизирали много интересно. Още същата вечер в 12 или кога беше на Свободна Европа предаване, чухме парчета, викам, така да видим сега, кой е бил там провокатора с сухера, с магнитофончето, който е записвал концерт. От репетиционното директно влязнахме в телевизията, да... Групата беше ние март или април месец започнахме да свирим. Така се завъртяха бързо нещата. Май месец участвахме на някакъв фестивал в Видин, който спечелихме първа награда. И... Господин Маричков тогава. Да, и юни или юли, не си спомням, бяхме в Поморие или Приморско или къде бяха. Приморско. От Мемецето в Приморско на някакъв друг фестивал. Където също ни дадоха първа награда и ни излъчваха по телевизията. Така че ние нямахме време изобщо да разберем какво е underground. Ние станахме звезди, а така за 3 месеца и също през цялото време се чудихме защо. Но ще дойде най-щастливия ден, когато ти ще си... Ловеч, Гърчин, не знам си какво такива места. И някой се сещаше, че примерно ще му изцапат салона и ще му щупат седалките. Штрак изключват всичко и това е... Аз си спомням, една участие имаме, което малко... Рядко група може да се похвали в правата си на една участие. Там в Глобата на звяра, в едно читалище, много така скъпо направено, с едни хубави седалки. И ние, не знам, може би обичам тенирали сме свирали, не знам какво. И като се раздивяха младежите, и първият ред от седалки беше поломен тотално. И ни штракнаха толкова тогава. Двата екипа, примерно, то режисьорите, там озвучителите и такова, се забавляваха с това да изливат кофи с вода под вратата на стаите. Yeah. Крас се тичаше с един пожарогасител, на всеки етаж имаше пожарогасител. Той вървеше по етажите, отваря тази пяната, започва да пръска, нали, по... До това и да вика пожар, пожар! И така да кажем, след третия етаж, който беше унищожил, вече дойде полицията. Арестува го отведе и той викаше, ето потъпване на правата, вече сме демокрация, това се случва, да кажем, 90-та година. След това имаше там в хотел Черно море надпис, нали, с нашите имена, контрол да не се допуска изобщо в този хотел, нали, да пристъпи. Годините, може би 86-та да е било, и тогава чухме, че има кънтри група, която свири в старата 14-та поликлиника, Атлас, и отиваме тогава и започнахме да ги слушаме. Слушаме Атлас, кефиме се. Те всъщност не ни познаха, защото сякаш нямаше... Не бяхме тогава известни, да. 86-та и 7-та, даже името Мерико се че още ми нямаше. Всеки претендира, че е първи в нещо. Аз поне не съм чувал преди това, което измислих, което направихме заедно с бандата, да е имало друг кънтри клуб. Просто трябваше да има едно место, да си имаме наше место, където хората знаят, че могат да ни намират в определен ден на седмицата и на месеца. Именно в такова место се превърна Младежкият дом Христос Мирански, както споменах зад бившото кино Петър Берон.
Сега като се замисля, имахме една постоянна публика, как идва от порядъка на 100-150 човека, които бяха, сега както е модерно да се казва, твърдите фенове, които постепенно научаваха, бяха научени нашите песни. Защото освен известните кънтри парчета, които правихме на английски, ние започнахме да правим и наша музика. В един момент тя започна да се отдалечава от кънтри идиомите. Край на краищата важното беше да се забавляваме и публиката да е доволна. Даже както един приятел, който тогава е бил невръстно дете, преди известно време на шега в Фейсбук сподели, че сме били едва ли не авторите на първото българско рап парче. Уреди групата да свири в театър Сълза и смях на една постановка Орфей слиза, което беше много приятно преживяване. Ние свирихме в фоайето на театъра първоначално, когато влизаше публиката и след това в големия атракт. След около една година ни качиха и на сцената. И Сълза и смях, и кънтри клуба бяха много успешни начинания. Първото беше някакво, може би за първ път се правеше в България, да се съюзат музиката на живо, заедно с едно театрално представление. И аз спомням, че с нашето участие съживихме този спектакъл, който вече беше доста години игран и винаги беше пред пълна зала. Доста хора са идвали и за нашето изпълнение, както и заради тази атмосфера, която се създаваше и в антракта ни свирихме в фоайето, беше голям купон в тозето. Колкото до кънтри клуба в Младежкия дом, това беше едно работещо частно предприятие. Работещо, носещо приходи, носещо радост на хората, които просто идваха, защото им харесваше да се събират заедно, вероятно да говорят против властта, защото това беше 86, 87, 88 година. Харесваше им да слушат музика, която не се толерираше от властта. И още се даваше една атмосфера на недоволните млади и не толкова млади хора от статуквото. А пък ние се веселяхме безумно много. Това, което ние правихме по тия години, като атлас, Не съм имал претенции тогава, че правим някаква специална поезия или нещо повече от това да се кефиме, но винаги съм смятал, че с парчета си казахме нещо на феновете, което другите не казваха. Така си мисля аз. Обаче ние правихме неща, които не кефихме и бяхме свободни в това, което правихме. Аз това си. Опита, който натрупахме там с живото свиране и с контакта с публика, след време ни беше изключително полезен. I've been looking for a lover, but I haven't met her yet. She'll be nothing like I think she'll be. Ние сме редовно много публика там. Идваха хората, кепите си. И изведнъж, и само на английски пех. Не, имахме и наши песни. Но доста на английски пех. И изведнъж, казах, не може. И го закрихме. Имаше много хора.
няма да ги споменавам всичките, ще спомена най-важния според мене. Като поет и като музикант, това е Митко Воев. Моята първа среща с него, точно това ме порази, когато ми чете негови стихотворения, стихове. И аз бях поразен от точността на изказа, който той има. Много бях впечатлен от това нещо. Но когато свирихме заедно с Митко Воев, аз си спомням, че отидах в Радио София да предложа текстовете на Митко. Имаше комисии тогава и те само дет не ме изгониха с шутове, нали, от радиото. Вход бе наименование на група, която не като бе група, нали, като стълбица, а просто, че е нещо различно от това, което беше наложено тогава като модел на поведение, модел на музициране, модел на правене на текстове и въобще компоненти от неща, дори ако щеш на звук. Коренно различно, коренно различно беше това, което предлагахме от всичко, което ми този момент се въртеше. Кале беше първата група, която направихме с Воев и с Киро, края на 85-85 есента някъде, която основната и цел беше да прави нещо различно. И така ние почнахме да правим някакви такива неща. Вече след това вход бе се появи малко по-късно. И след това се появи нова генерация. В момента, в който се появи нова генерация, това беше точно след този фестивал, въпросния в Летния театър, първия рок фестивал, така наречен, 15 май 87. Ние отидохме там с Кале. Трябваше да свириме 5 парчета. След третото ни намалиха и ни свалиха от сцената. И така обаче премина успешно за нас концерта. Помня си 4000 души, как така след първото парче се радваха, след второто вече викаха усилено и на третото викаха яко Кале. Така че ние след това се събрахме, така въодушевени от този успех и решихме да направим някаква по-сериозна група в кавички, защото Кале беше несериозна. И се реши точно тогава, нали, това да бъде нова генерация. Даже аз си помня, че аз предложих тя да се казва нова генерация по една поема на Воев, която имаше. Аз така и не влезнах сериозно в нова генерация, защото ние вече почнахме много усилено с ревю да свириме с Милена. Киро дойде при нас. Тогава се появи парчето само двама по повод неговото идване. Нали, Воев го направи. Това винаги съм казвал, че такива напускания и осиротяния на групи в случая, така това е довело до създаването на някакво много хубаво парче. Той имаше също много хубава музикална мисъл и направи цяло течение в музиката. То не е напразно до сега нова генерация, е символ на underground музика в България. Това са групи символи. Нали, както едно цвете го заляваш в пръста, така и тогава имаше пръст да се зарови нещо, т.е. да се измисли нещо и да то да поникне и да разцъфти, което е много важно. Периода беше много положителен на мечти и надежди. Ние бяхме изключително заредени да променим нещо. Бе всички. Всички просто... Всички... всички искаха да променят нещо. Ето така. Да направят те нещо от себе си, за да променят нещо в цялата държава. Аз си мисля, че времето беше много романтично на първо място. Не случайно другото название на New Wave е New Romantic. Групите имаха романтични песни и караха хората да се чувстват по този начин. И живота беше страшно цветен, тъй като се докосахме до всяко ново нещо. За нас всичко беше ново. Емоциите бяха много, всяко нещо беше супер вълнуващо. Мисля, че времената бяха много красиви. За съжаление, в днешни дни това не го виждам. Но може да е само моят поглед. Духът на този период беше много борчески, ако мога да го кажа. Всички бяхме много ентусиазирани, имахме своите мечти, искахме да правим музика, чувствахме се много по-свободни, колкото и да звучи странно. То искахме да направим така, че света да стане по-добър. И това се отрази съответно в песните и продуктите, които създавахме тогава.
дали сме успели или не, това само бъдещето ще покаже, но то е направено с любов, то е направено с желание и то е направено с истинската надежда за нещо по-добро, нещо по-красиво и нещо истинско. Значи София не е била единственият център на второто рок поколение. Варна беше underground центъра. Северо-западна България беше център на пънка. Югозападна България имаше много траш. Бургас беше босарски. Централна северна България имаше така много хубав хард-рок. Търново, Горна Оряховица, Габрово имаше Диксиленд. Русе имаше джаз-рок, страхотна формация. Навсякъде се правеше нещо. Дубница и Кюстендил, тотален хеви метал. В Пловдив групи като Траки и Рицари на огъня. Дори две дамски формации от онова време, ма не са като сега. Значи, за да видиш въобще, че има такава, някой или им е помогнал, освен целия инат, или все пак има и вложен някой лев. Момичешката група Спектър от Разград, които бяха ученички, и момичешката група Сома от Стара Загора, които бяха ученички. Но наистина ентусиазма, гласа, публиката, оповестяването, да не пропускам скоба, значи там имало група, ама там има и местна радиостанция, тя ги врати също, не като сега, кои сте вие бе. Това беше. Моя финал е, че рокът е социално явление, то е резултат от развитието на обществото в даден момент и отразява пулса на това общество. Ако този пулс е замрял, замира и рокът. В момента ние нямаме социален пулс и рокът ни е в криза. Това е. Това беше един такъв за мен много чист период. Та може би да имало някаква завист. Човек винаги има някаква такова черта, но смея да говоря, че тогава всички бяхме големи приятели. Помагахме си, защото елементарно ще ти кажа, че нямаше инструменти. Ние сме свирали години с бас-китарата на амебата, па те са взимали от нас барабаните, пак тоя. Всеки даваше каквото му е, защото рока сам трябваше да се поддържа. Никой не ни поддържаше. Нямаше, първо, че наше съревнование беше концерт. Взима някакъв фестивал и всеки свири и всеки иска да забавлява публика. Тогава никой не е гонил комерса. Специално ние свирихме това, което ни идва вътре и което ни харесва. Не сме се нагаждали към пазар, към някакви неща, защото то си беше чисто самобитно. Просто всеки правеше според мен това, което му е кеф, музиката, която иска да свири. И нещата се получаваха много добре. Публиката беше адски жадна за рок, въобще за музика, защото до този момент всичко беше зад завесата и тогава нещата се пропукваха. Така че смятам, че време на купон, на приятелство, появата на ново поколение музиканти, смея да твърда и доста кадърни хора, беше за наистина един ренесанс за музиката в България, който не знам дали ще се повтори някога. Аз съм сигурна, че този период беше абсолютно едно възраждане за българската музика и се създадоха уникални неща, които до ден днешен се слушат и има хора, които казват, ние на времето бяхме малки, слушахме само музиката, не вникнахме в текстовете, но сега, ето сега разбираме за какво става въпрос в тия парчета. Значи, с толкова малко думи сме успели да кажем толкова неща, че наистина човек като порасне чак тогава ги разбира, пък ние сме били на по 20 години в крайна сметка. Това е за мен едно велико време, сега си дам сметка чак, едно време, в което аз изпомням буквално по месеци абсолютно какво се е случило. Аз мога да кажа от 85-та до 89-та по месеци да разгръфа всичко и си го спомням много добре. Какво се е случило, в смисъл толкова ярки спомени, те може би защото са били много така силни нещата, но това, което най-много го характеризира поне за мен е това време, че занимайки се с музика, връзката между хората, които правиха музика и тия хора от улицата, които всъщност бяхме едни и същи хора, беше много силна. И това е нещо, което липсва на сегашната музика, мисля по една или друга причина. Хората на улицата, всичките тия различни хора, които се събирахме на Кравай, на Синьото кафе и на други места, бяха
бяха едни и същи. В смисъл, ние бяхме тия, които правихме музика, тия, които не свираха музика, пак по някакъв начин участваха в създаването на парчета. Живота, който водехме, беше едно цяло и то беше така много силно нещо. Ято ангели реха пътя ми, спасили бика от коридата. Прозрачен съм на твоята светлина, тя свети от тук през тялото ми, тя свети от тук през кожата ми. Или да спрат нещо, но аз можех някакси по някакъв начин, все пак имах някакъв авторитет, да съдействам това нещо да стане. И слава Богу, успях. Както казах, това беше тази поредица българския рок, в която групите можеха да представят своите парчета. Интересното в тази поредица беше, че
една грамофонна плоча съдържаше от едната страна една група, а от другата страна друга група. Така че първата, която работихме, най-първата, беше на от едната страна контрол, от другата страна нова генерация. И Коли от контрол тогава казваше изречението, когато плочата излезе, нашата половина се продава повече.